Днес е 7 ноември и Рони има рожден ден. Също така излиза и новия PlayStation Pro. И затова с Павлина ще ходим да... С Поли, взел съм я за оператор и ще се посрещал. Взел съм я за оператор и да ми помага с покупката, защото освен това, че ще пранкнем Рони и ще си купя новия PlayStation, обаче ще го паковаме много яко, ако ще видите, и ще купя нещо на Рони. И затова съм взел и Поли. Затова взех Поли с нас, за да ми помогне с истинската покупка, защото мислех да й купя Dyson. Обаче не знам дали да й купувам Dyson. Защо? Защото тя е с екстеншени, кератинови кичури и... Не знам. I don't know. Не знам, казаха ми, че не е било хубаво Dyson. Затова ще иззема някакво... ще видим какво ще изберем от мола. Но айде сега да отидем да си вземем първо новия PlayStation, защото Поли трябва да го опаковаш. Аз не мога да опаковам подаръци. Напускам! Жена ми има рожден ден, искам да иззема един PlayStation. Добре? Ако не го ползваш, аз си го ползвам. Това е новия, нали? Това е новия PlayStation 5 Pro. Да, супер. Добре. Има ли да се... Та-дам! Ще си вземем един PlayStation Pro, който е излязъл днес. Дано на Рони хареса, защото тя всеки път нещо ми казваше PlayStation, обаче не си спомням дали казваше свърли го този PlayStation или купи ми PlayStation, не я разбрах, затова ще взема един за всеки случай. PlayStation Pro, а стария ще го подаря на един приятел. Искаш ли ти да си го качиш? Пранкнах чоля. Скар. Чакай така, че не мога да снимам иначе. Здрасти и чао! Аз съм първият притежател на PlayStation в България. Не. Почерпих 1600 на касата. Има место и да така, се снима себе ти не се ли виждаш? Не се ли виждаш? Аз не виждам, дали се виждам. И така, хора, след като купихме... добре, дай да кажа ти. И така, хора, след като купихме PlayStation за Рони, сега е време да отидем да й купим истински подарък. Що си мислих, че е 700 лева, примерно, нещо такова. Аз Рони го купих за 1000. Значи на Тони може да не му подаря PlayStation, ще си продам стари и така. Ще му дам 100 лева да се почерпи. Тонка, брат, извиняй, ама ще си цъкаш на четворката. Къде ми надра колата? Как ще ти надира с колата? Това е мръсотия, не се притеснявай. Така... това столче няма да ми трябва. Не се го... Може да имаш PlayStation. Така, имам си ново бебче в столче. Та хора, идеята на Чоле, понеже той въобще не може да го обясни като хората, идеята на Чоле е да се направи, че ще подари PlayStation на Рони, да използва кутията, а истинският подарък да е вътре. Вие не можахте да разберете от неговото глупаво обяснение, но аз затова съм тук. Той ме взе, за да му обяснявам нещата. Няма да е така, защо лъжеш хората? Това да не е твоя канал, че ще слагам истинския подарък вътре. А какво каза? Идеята ми е следната. Сега ще обясня на хората, защото Павлина не може да ви го обясни. Ама ти си научи така, да слушай, купувам PlayStation 5, опаковаме го и го подаряваме на Рони. Ето така, само че опакован. И тя отваря и казва: защо ми купи PlayStation 5? И аз ще кажа: не е вярно, отвори кутията, виж вътре и вътре ще има PlayStation 5. Разбираш ли? И после ще й подарим истинския подарък. По-смешно е. Вчера не каза това. Как се казваше ти? Поли. Уволнена си, Поли. Разбираш ли, сега ще видим реакцията на Рони, защото аз ще кажа: не бе, отвори вътре и вътре наистина ще има PlayStation 5. Много се клати, дали има вътре изобщо? Ето съм чула боксерките. Така излизам от колата. Добре, искаш ли отвори? Още и че мен така ме кара да излизам от колата. Заповядай, Поли. И така, хора, сега отиваме да купим истински подарък на Чоле, на Рони. Не знам точно той какъв ще бъде. Още не сме решили, но отиваме до мола. Описна ми да имам боклуци по седалките. Глей. Някакви скъсани еврота. Поли. Отиваме до мола да купим истински подарък, да купим цветя на Ронче и да купим на Софи нещо, защото всеки път ти купуваме нещо, защото тя най-глезаното момиченце. Да, let's go, както казват. Някой го казваш. Ядваш малко. Мале, аз наистина мислех, че по-ефтин това PlayStation. Не се базих. Мислех, че ще е около 1000 лева, примерно. Ама не очаквах да е 1600. Но и като се продаде стария, наистина ще е супер. Да. Не, наистина ми стана малко тъпо. Искаш да спра да снимам? Да поплача малко и да продължим. Да. Добре.
Айде, ще се видим малко по-горе. Добре, сега отиваме до мола да купим истински подарък на Рони. Тя вчера си поръча торта. Аз исках да й поръчам торта от някъде, ама тук вече никъде няма хубави торти. Освен ако спонсори не ми станат торти неделя, тогава стават най-хубавите торти. Шегувам се. Обаче цветята няма купувам от мола, защото са много скъпи. Освен ако някоя рекомендател не е... Ти гладна ли си между другото? Да, много съм гладна. Искаш ли после да минем да си вземем пици? Да, много ми хаде пица. Слушайте сега каква история имам. Отиваме с братовчет ми в Филип Лейн, той е много, не в Филип Лейн истинския човек, ами в магазина на Филип Лейн, нали си отиваме. А той много се кефи на Филип Лейн и винаги си купува от тях тениски. Значи братовчет ти е той манекена Димитров. Това възраст става много турно. Откъде знаеш? Откъде знаеш, че се казва манекена Димитров? Това му е името, манекена. Да. Манекена Чулев. Еми да, ама те хората наистина си мислят, че не му е това името, обаче помните ли в Двама мъже и половина оня се казва Семани Куин? И те, нали, е така казвам пак, е така ни гледат отгоре да долу. Какво правите тук с тия найкове, нали? И така, гледаха и той започна да си разглежда тениски и те такива му ги носят все едно, той като каже, я дай примерно елка от това, сещаш ли се? И те... И той само в момента, в който каза, добре, ще я взема тази и тази, нали, тя е една тениска примерно 300-400 лева, ще взема тази и тази, и в този момент на тези хора им се промени физиономията, разбираш ли? Искаха да ни черпат искате ли шампанско, искате ли нещо за пиене? Байти бокуците. Да бе, човек, аз много се ядосах. Нормално, даже нямаше да си взема. И това е историята, чая да си смисля някаква друга, а веднъж видях извън земя. Добре, хора, ще се видим направо в мола. Обичам като минаваме тук покрай Теслите, нали, защото те са електрически и да направя така. Поли вика, защо не ползвате прахосмокачка за дърпането на сополите на Тони. И аз казах, ползваме, и тя вика, как дърпате с прахосмокачка, викам, взимаме една прахосмокачка робот и правим така. Оп, спряхме на паркинга на мола, там на по-светличкото ще спреме, защото после ще опаковаме подарък и ще е хубаво да имаме светлина. Нали сега хора на своята стая да се заключим. Така ли беше? Не. Да не ни разбият колата за PlayStation. Възможно ли? Не, чоле, не живееме в мутренските години. Така ли? Защото още съм се филмирал. Тя хора, вече сме в бар. Сега какво да вземем на Рони? Може да направиш още едно дете. А ти знаеш, че така се засилва ескалатор и върви по-бързо? Не, дай да рискуваш. Няма. Хайде, сега ще обиколим малко магазините, като се спрем на нещо, ще продължим да снимаме. Мисля, че е супер. Имаме ли? Взимаме. Ай. Игривничка. Да. Не. Добре. Скъпи приятели, купихме на Рони подарък от Сваровски, коленце с обички. Ето го. Забравих го в магазина. Не, помолих момичето да го задържи там. И сега представяш, че отиваме и тя не е работила там. Просто си разглеждал и ние сме питали. И сме оставили там подаръка. Сега отиваме за опаковъчна хартия, за да може да си опаковаме всичко. И ще се върнем да си го вземем. Взел съм си касовата бележка, не че ще ми помогне. И после да си вземем нещо за хапване, после отиваме да вземем букет и отиваме към вкъщи при Рони, нали? А вие не забравяйте да се абонирате за канала, да оставите по едно лайкче и напишете ЧРД Рони, въпреки че той е минал вече отдавна, но напишете в коментарите честит рожден ден на Рони и отиваме за опаковъчна хартия. Искам да пробвам нещо, защото си купих стойка за GoPro-то, която мога да се... сега не мога да я покажа. Нищо. А то никога няма да мога да я покажа, освен в някакво огледало. Искам да направя едно нещо, защото той може да виси с дръжка. Исках да видя дали ще тествам нещо. Как може да ти виси, че е с дръжка? Ще тествам нещо, за да видя дали ще стане за следващото интро. Стойте така. Здравейте, скъпи приятели! Здравейте, скъпи приятели! Samsung. Айде, Божи гол, заповядайте. Изобщо не ми е лесно, хора. На втория етаж, нали така? Гледа ли си рекламата? Молете се за мен. Молете се за нея. Молете се за нея. Сега отиваме да си вземем опаковъчна хартия, за да опаковаме на Рони подаръка. И отиваме до
нашия любим магазин Comset, в който сте ни гледали със сигурност и ако не сте последвали TikTok-а и Instagram на Comset, направете го, защото качваме много забавни видеа. Ето, има опаковъчни хартии. Сега трябва да изберем. Каква да изберем? Спайдермен. Да, и такива някакво забавно. Да, да те снимам, нали? Това ми е работата. Да, нали за това ти плаща. Виж, с русалки има. С русалки, да. Вземи с русалки. Не, тя не харесва русалки, особено една. Розовото с русалки. Да, много ще я. Добре, Ще айде. Трябва да изберем и пандалка. Има ли? Я снимай, да покажа нещо много смешно. И изряло. Картичка, честито бебе. Пак ли? Аз не казах ли? Аз не ти ли казах? Това е точно като за нея. Не знам защо. Честито момче с лемур. Хора, искам да ви кажа, че Чоля и Рони винаги на всеки един мой рожден ден, те вече са идвали от кога се познавам? От 3 години. За всеки един мой рожден ден ми взимат най-бейсик картичките. Честит юбилей, честито бебе. Честита сватба. Честита сватба, да. Винаги най-бейсик картичките. Просто хващат първата картичка, която е... тази. Брутална. Тази много яка. Нали? Да. И тук ще мога да отбележим... Пише от 10 до 99, а тя е от 10 до 99 наистина. И ще отбележим 37 и ще кажем, че се е разместила. Ма тя е точно като Facebook картичка, нали? Да, много е яка. Добре, или без картичка. Картичката е много такова. Все едно не е за жена ми, все едно за някой близък. Само аз ще взема картичка. Добре, взимам значи това с русалки. Вижте колко ми е дълъг пръста. После ми били тъпи шегите, Какво ще кажеш за тази? Готина ли беше? Не мога да повярвам, хора, накараме да включа камерата, за да каже това. Аз ли ще опаковам подаръка или ти? Ти? Аз знам, че по принцип поставяш подаръка и го опаковаш. Така ли? Ма много добре знаеш. Добре, искаш ли сега да отидем до един ресторант, да вземем някакви пици, защото съм много гладен? До кой ресторант? От тук най-близо ни е Мистер Пица. И най-вкусно. И най-вкусно, и най-близо. И също така може да си вземем с този дълъг пръст, мога да правя каквото си искам. А ти абониран ли си за моя канал? Ако не, веднага отивай да се абонираш и не забравяй да оставиш по един палец. Много ми е трудно, хора, много ми е трудно. Много ти е трудно, но ти е много смешно. Дано покани повече гости, защото съм поръчал 4 от най-любимите и пици. Ето сега ще ви ги покажа. И поръчахте тази, защото е звезда. И любимата ми на мен. Пепе. Рони, виж как ги владея аз нещата и ги мисля. Сега ако ги затворим, са много топлички, даже бих ги взял всичките, ама айде да има и за пеперони. Така, скъпи приятели, ако и вие искате да си поръчате Мистер Пица, промокод CHOLE15 и си поръчвате Мистер Пица с 15% отстъпка. Кажи промокода на Роните. Добре, защото има рожден Рон си 15, ползвайте. А и тя е много щастлива, когато и ползвате кода, защото си казва, гледай колко много ме обичате, аз много ги обичам, така че ползвайте нейния промокод. Моя и без това за 4 месеца има сигурно една поръчка, защото веднъж си поръчах с Чоле 15. И изключително много благодарим отново на Мистер Пица, че ни хранят. Постоянно ни хранят. Ей, тъпат. Взехме и истинския подарък на Рони от Сваровски. Дано и хареса и също така него ще го паковаме ли? Какво ще го правим? Не, А какво? Така ще го подаря с пликчето. Няма ли да слагаме русалка? Вижте бе, само бижута бе. Аз, пиците, Сваровски. Аз. И това е. Това бяха бижутата. Отиваме сега към колата да опаковаме подарък Пранка. Как мога да се четат две думи в едно? Подаропранка да опаковаме. Поли каза, че това няма нужда да го опаковаме, така ще го подарим. Мисля да те уволня. Обмислям го вече. Даже не знаеш какво уволнение. Добре, вземи си неща и да си хода. Чакай, трябва да опаковаш първо подаръка. Накарах Поли да пусне камерата, за да кажа, знаете ли къде е колата? Една там. Хора, пишете хаштаг Поли долу в коментарите. Хаштаг Чоле престани в коментарите. Кажете не на насилието. Кажете не на насилието. Не на агресията. Ето е нашата кола. Когато имаш дълъг пръст, има много неща в багажника, както винаги. Я ми хвани пръста за секунда.
Така. И сега ще направим една кратка подредба на количката, примерно. О, yes. Така, обаче няма да е така. Ми, готова си. Ще събереш, не? Така. Прибираме и пиците, те няма да се разсипят. Падна на малче подарък. Играчката. А ние показахме ли колието? Айде, тук да не ни бият да ни го откраднат. И така, хора, продължаваме с нашето приключение. Отиваме да купиме на Рони цветя. Аз съм царя на транзишените, видиш ли? И аз ще взема букет, тя ще вземе букет и трябва да вземем едно букетче от нашите. Намираме се на Горнобански път, в магазин за цветя. И ще избираме цветя. Здравейте! Търсим цветя, имате ли? Ще ви хареса ли букетчето? Да. Напишете в коментарите дали... И пишете кой букет е по-хубав, моя или лав красив букет или на чоле червения букет. Красив. Беше много странно, защото жената ми каза чао и приятен празник и аз казах благодаря и на вас. Ето тук отзаде ще го приберем. Хайде полски. Това ми напомня на едно време, когато снимах реакции и снимахме от колата. Ох, чакайте да го пусна това отзад. Това ми напомня на фейк такси. Спокойно, в начале стаята има всичко. Нали с нещо трябва да си реже много? За краката. Тихо бе. Вижте ли как ме посяга? Това е статиката. То огромно. Така, когато работех аз като опаковчик, беше по-лесно. Добре. Това, което правихме ние в работа е да вземем тиксо, да намерим краището. Което беше най-трудната част от работата. Да, ама сега е чисто много. 5 minutes later. Той има стрелкички, но те не работи. 1 week later. Хайде по-бързо, защото се напишкам винаги, като съм притеснен и ми се напишка. Това като малък, като играх на криеница, примерно, и много ми се започва да ми се пишка, защото съм притеснен. Скъса за. Това е... Много ефтино, ще се стинки, супер! И какво правим сега? Срежи го от някъде, прочит дълго. Several months later. Се къса на такива парченца, човек. Thousands of tears later. Аз до сега не си го правя. Правих го по-ли, не се така. Сега какво правихме? Чакай да се сети, значи тя какво ми казва, че се... Тапалък не е тук, бе! Ножичката ми къде е? Да, нали до сега го правих там на стола. Цак. Събери двете. Слушай, човек. Чакай. Не мога, когато работя, не мога да мисля. Защото не се прави така. Глупости. Аз... Колко подаръци съм опаковал ти е бе? Сега си претакаш като... Не, ето гледай сега. Видя? Така, виждаш ли сега какво правим? Правим така. Сега взимаме тиксо и правим така. Лъжица. Да, то ние така му викахме в работа да тиксо. И без да го късаме. Абе, аз съм много тъп. Така е. Да, знаеш защо? Защото просто ще кажа: гледай тия в моя как го паковаха, човек. Много се ядосах, сещаш ли си? Сега да не си гледа после видеото. После... Те няма да е стигнала да го гледат. Така. Тадам. И сега, те какво ни казваха? Отлепи, потопи, оближи... Не, това беше другата работа. В завода на Орео работих. И сега просто така загъваме. Так, нали? Да. Гледаш ли? Да. Така. И то трябва да е изпънати ъгли. Това са ни казвали винаги. Изпънати ъгли и да прави така. Виждаш ли?
И това, ако ти се получи, няма проблем. Значи цар и господар. Да, това като ти се получи тук, това нарочно така се прави, това се нарича прежда в нашия занаят. Това е специално място, където можеш да си сложиш тиксото. Many hours later. Нали? Така, обуваш. Така. Представяш, че наистина има фирми, които ти опаковат подаръците, а то е толкова елементарно. Оп, така, виж, оп, оп, няма как да се получи по-късно. Но, когато се получи по-късно, когато е малко по-късно, е така. То пак не си личи какво е реално, но имаме решение на всеки проблем. Яхването е хубаво. Това е много лесно, защото правиш е така. Чакай, махни ги тия пръсти, бе. Така, готови ли сме? Да. Добре. Много е важно, когато си купите опаковачна хартия на русалки, да не я намокрите. Иначе станат хора, не? Да, иначе станат хора. По-важно, че сега просто ще сложим тази част отгоре. Нали така? Да. Добре, сега някъде трябва да скрия подаръка и се чудех къде да направя. Това ще ми минали през ръката, ще ми трябва помощ. Така, готова ли си? Рони, слезе долу. Чакай. Тя е с малкия долу. Добре. Дай ми. Твоите после ще ги подариш. Добре, готова ли си? Happy birthday to you. Забравихме торта. Ма ти имаш. Аз съм вече. Какво ще подарим на мама? Искаш ли ти го остана на земята да си го разопаковаш? Айде. Между другото много зле я опаковаха в мола. Така ли? Да, гледай. Няма ли опаковахте вие? Не. В мола я опаковаха толкова зле. Добре, да, аз я опаковах, ама важно е старанието. Важното е, че винаги си признава. Да. Да видим какво тати е взела за мама. Да видим Айде. дали е ваучер. Дали е ваучер ли? Айде. Давам ти 6 за старанието. Не знам какво е. Айде да предположи. Не знам. Наистина ли? Не знам. Айде, Аз мисля, че нещо малко ще ми вземеш. Бързо. Късе. Аз съм го опаковал на 3 пъти. Аз съм го опаковал в мола на 3 пъти. Хубаво, късе отгоре искам да виждаш. Отгоре. Хващаш? Не мога. От тук фани и късе натам. Happy birthday to you. Взе си PlayStation. Не, взех ти PlayStation. Харесва ли ти? Да, за теб, но не и за мен. Защо? Какво му е? PlayStation Това е. е пророни. Да, вече О, аз не играя. Ама ако не ти харесва, аз мога да играя на него. Добре, айде отвори вътре да видиш. Айде, искаш ли да ти помогна? Аз мислех, че наистина си взел PlayStation. Не, за какво ми е, нали имам? А откъде имаш кутия за петица? Моето е петица също. Това ти ли го сложи? Да, моля да го махнеш. Радваш ли се? Да. Та-дам! Чакай, той има и още една кутия. Ето така, дърпай тази. Дърпай. Добре, ще можеш да се справиш. Скъса ли я? Трябва да я върна. Наистина ли? Бебенце. Аз трябва да я върна кутията, не е моя. Това пак е на PlayStation. Да, ама вътре в кутията е различно. Лъжеш, Не. пак е PlayStation. Не, любовче, отвори я. Готова ли си за голямата изненада? Да. Наистина. Вече пак е PlayStation. Не, това е просто кабела. Джойстик. Честит рожден ден! Не, шегувам се, има вътре. Извади я. Беби, пак ще има PlayStation. Не, вярно. PlayStation ли си купи, вярно? Не, аз имам PlayStation. За какво ми е PlayStation? Та-дам! Кое е това? PlayStation. Наистина ли? Прецакали се ни в магазина, знаех си! Аз им казах друго да ти подаря. Аз си затвори очичките. Обърни се на другата страна. Така, не гледай. Вече можеш да погледнеш.
Та-дам! О, сега това вътре има джойстик. Не ми става. Не ми сега. Истинския подарък. Та-дам! Няма нищо! Но имаш PlayStation! Вау! Харесва ли ти? Бебче, уникално е. Уникално е. Наистина ли? Да, много е хубаво. Ще дадеш ли една целука на Коли? Тя ти ги нещо на сега сте го. Наистина е. И двамата ми го. Да. Ама си купих PlayStation, не е проблем, нали? Не. Защото този трябва да онзи го обещах на Тони. Ето да имаш кадър, ето, доволна ли си? Да. И ти понеже нямаш, виж, разтреперих се. Не си личи много. Защо си разтреперил? Защото не знаех дали ще хареса подаръчето. Страхотно е. Тони, харесва ли ти? Защо? Харесва ли? Уникално А е. цветята бебче. нищо не казвате. И цветята са уникални. И от поли имаш цвете, ама... Черен ми даде да си ги подаря. Да. Много да обичам да Отивам да си пробвам новия PlayStation, а вие не шегувам се. Това защото е про, нали? Много е. Добре, вие се абонирайте за каналът ми, напишете дали ви е харесало видеото, абонирайте се за канала на Рони А сега и... ще връщаме тия неща в бижутерията или какво? И абонирайте се и за канала на Рони, казах вече и друг, не се за сещам моя. да има канал тук. Затова- Абонирайте се за моя канал! Абонирайте се за канала, оставете по едно харесване и напишете в коментарите Ронси, честит рожден ден и ще се видим скоро с ново видео. Отивам да си пробвам PlayStation. Чао!